Светия Дух. Мирът Господен да бъде с всички вас. И с твоя. Брати и сестри, преди да услужим светите тайни, нека да признаем нашите многобройни грехове. Изповядвам пред Всемогъщия Бог и пред вас, братя и сестри, че много са греши, за смисли, думи, прави, прощения. Моя вина и моя вина. Затова моля Блаженната Мария и всякога Дева, всички ангели и святи, вас, братя и сестри,
Молим Ти се, Господи, благови да излезеш над нас Твоят Дух Свети, да всички живеещи в единството на вярата и укрепени за силата на Неговата любов, да достигнем до мярката на пълното Христово съвършенство. Чрез нашия Господ Исус Христос, Твой Син, Който е Бог, и с Тебе живее и се рожди със Светия Дух, през всички векове на векове. Господ ме повика още от утроба, от майчина ми утроба нарече името ми и направи устата ми като остър меч. С сянката на ръката си ме покриваше и ми направи изострена стрела. Своя колчан ме пазеше и ми каза: Ти си мой раб, Израиле, в Тебе ще се прославя. Аз пък казах: Напразно съм се трудил за нищо и напусто съм изтощавал силата си. Но правото ми е у Господа и наградата ми у моя Бог. И сега, казва Господ, който още от утроба ме направи свой раб, за да обърна към него Яков и да се събере при него Израил. Аз съм почетен в очите на Господа и Бог мой е моя сила. И той рече: Малко е, че ти ще ми бъдеш раб, за да се възстановят колената Якови и да се завърнат остатъците Израилеви. Но аз ще те направя светлина за народите, за да се простре моето спасение до земните краища. Това е Божие Слово. Ти си ме изпитал и знаеш. Кога сядам и кога ставам, ти отдалеч разбираш моите помисли. Ходя ли, почивам ли, ти ме окръжаваш и всички твои пътища са на тебе известни. Защото ти си устроил моята вътрешност и си ме изтъкал в майчината ми утроба.
Славя те, защото съм дивно устроен. Дивни са твоите дела и душата ми напълно съзнава това. Не са били скрити от Тебе костите ми, когато съм бил създаван тайно и образуван в дълбочината на земята. Четене от деянията на апостолите. В онези дни Павел казваше: Господ въздигна за цар Давид, за когото и каза, свидетелствувайки: намерих мъж по сърцето си, Давид, сина Есеев, който ще изпълни всичките ми искания. От неговото именно потомство Бог по обещания въздигна на Израил Спасителя Исуса, след като Иван, преди появяването му, проповядва покайно кръщение на цял народ израилски. А когато Иван свършваше своето поприще, думаше: за когото ме смятате, аз не съм, но ето, след мене иде оня, комуто не съм достоен да развържа обущата на нозете. На вас, мъже, братя, синове на Авраамовия род и на ония между вас, които се боят от Бога, е пратено словото на това спасение. Това е Божие слово. Ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, ще вървиш пред лицето на Господа, за да приготвиш Неговите пътища. Господа буде с вас. Четене от Святого Евангелия според Лука.
Елисавета настана време да роди, и тя роди син. И чуха съседите и роднините й, че възвеличил Господ милостта си над нея, и се радваха с нея. На осмия ден дойдоха да обрежат младенеца и искаха да го нарекат Захария по името на баща му. Но майка му продума и каза: не, а да се нарече Иван. И рекоха й: няма никой в рода ти, който се нарича с това име. И кимнаха на баща му, как би искал да го нарекат. Той поиска дъщица и написа: Иван му е името. И всички се почудиха, и веднага му се развързаха устата и езика, и той проговори: благославяйки Бога. И обхвана страх всички живеещи около тях, и разказваха за всичко това по цялата планинска страна на Юдея. И всички, които чуха, сложиха това на сърцето си и казваха: какво ли ще бъде този младенец? И ръката Господня беше с него. А младенецът растеше и крепнеше духом, и остана в пустинята до деня, когато се яви на Израил. Това е Слово Господне. Да приемете това голямо таинство,
светото миропомазание. Вие, младежи, се подготвихте достатъчно добре, за да приемете това тайнство, което комплетира със светото кръщение. Още от светото кръщение вие сте приели Светия Дух, защото формулата на кръщението е: аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Но това тайнство се дава за утвърждение. Вие вярвате, но Духът Свети ще ви утвърди в тази голяма истина на Бога, че Бог е вечен, че Бог ни дава със своята любов унази радост, онова блаженство, което е благодатта Божия към нас. Човекът християнин, вие, които ще пристъпите към това тайнство, ще трябва да отворите сърцата си чрез вярата, за да се излее във вас Светия Дух. Както летен дъжд се излива на земята и земята, сухата земя поема дъжда, така и вие, отворени за тази благодат, ще приемете това таинство като символ, като същностно утвърждаване на вас в светата вяра. За какво е сътворен човекът? За щастие. Всеки човек е сътворен от Бога безсмъртен. Човекът умира за тази земя, но преминава в друго измерение. Трансценденталното измерение. Ако ти, братко и сестро, което в този момент приемеш миропомазанието, се отвориш на тази благодат и Бог живее в тебе, и го приемеш като баща, който те наставлява как да живееш в този живот, и ти изпълняваш всичките негови заповеди, приемаш тайнствата на Светата Майка Църква и ръководството на тази църква, която е в иерархията, чрез този същи Свети Дух, ти ще наследиш живота вече, блаженният живот вече. Веднага се връщам на тази фраза, която казах малко преди. Ако обаче ти се възгордееш, отхвърлиш величието на Бога и Неговата голяма любов към тебе и тръгнеш подир дявола, този измамник, ти пак ще имаш вечния живот. Само че този вечен живот ще бъде един живот в тъмнина и мрак, в изхвърлен човекът ще бъде далече от Бога и няма да може да вижда и да се наслаждава на величието на Бога, което е радост и щастие. Вечно. Този човек, който е умирал в смъртен грях, този човек, който е отхвърлил Бога и не желая вече да принадлежи на Божието семейство, сам се осъжда.
Представете си, вечно осъждане, никога да не видиш светлината. Чувате ли какво казвам? Вечността е нещо необхватно. Няма дума, която да го изрази. И това е страшното на адът. А Бог не осъжда. Самоосъжда се човекът, който, спознавайки истината, озарен от Господа Бога, отново се връща в тъмнината, заблуден от дявола и неговите ангели. Ние вярваме. Нашата надежда е много голяма. Ние не можем да се представим, че ще бъдем отхвърлени, защото обичаме Бога. Но на тази земя вие трябва, приемайки това таинство на Светия Дух, който ви утвърждава, да бъдете носители на този Свети Дух и за другите хора, които са объркани. Радостта и щастието трябва да го носите навсякъде, но то не, тази радост и щастие не могат да съществуват вън от Бога, вън от Святата Майка Църква. Човешките страсти трябва да ги изоставите. Онова, което обърква човекът, е преди всичко гордостта и безразличието към любовта Божия и любовта, която ние трябва да имаме към нашия ближен. Не може да има истински живот тук и тук на земята още, ако няма любовта между човеците. А ние много добре знаем от Свещеното Писание, че любовта е Бог. Който обича, който живее в любовта, живее в Бога. Който мрази, завижда, лицемерства, той няма да получи нито на тази земя онова щастие, което, за което е предназначен, за което е създаден. Бог е безкрайна любов, която ни се дава, ако отворим сърцата си за Него. Ако го обикнем, както Той пръв ни е обикнал. Затова, скъпи младежи, искам от вас сега да направим отново нашите кръщелни обещания, които са извършени при Светото кръщение. Затова станете прави и най-напред да се отречем от сатаната и после да изповядаме нашата света вяра. Възлюбени, отричате ли се от сатаната и от всичките негови дела? Отричам се. Вярваш ли в Бога Всемогъщият Отец, Творец на небето и на земята? Да. Вярваш ли в Исуса Христа, единствен Негов Син, Господ наш, молил се от Него, да не е страдал в мирно време, който е възкръснал от мъртвите и си бил ясен на Бога Отца? Вярвам. Вярваш ли в Светия Дух, Господ животворящ, който днес чрез тази мъртви от познание да се дава факто на апостолите на Петисянница по особен начин? Вярвам. Вярвам в Светата католическа църква, общението на светите, опрощението на греховете, възкресението на телата и във вечния живот. Вярвам. Ето това е нашата вяра и вярата на църква. Затова ние се гордеем, че изповядваме в Христа Исуса нашия Бог. Приберете ръчичките за молитва.
Възлюбени, да се помолим на Бога Всемогъщият Отец, да излее в добротата си над тези свои чеда възродени вече в Светото Кръщение за вечен живот, Светият Дух и да ги утвърди с обилието на своите дарове и с помазанието си да ги направи подобни на Христа Божия Син. Наведете главите си пред Господа, Вседържители вечни Божи, Отец на нашия Господ Исус Христос, Който си възроди от тези Твои чеда от вода и от свети, като ги освободи от греха, като и в тях Господи, Светият Дух Утешител. Дай им духа на мъдростта и разума, духа на съвета и силата, духа на знанието и благочестието. Изпълни ги с духът на Твоят свет и страх, чрез Христа нашия Господ.
Михайла. Михайла, приеме печатът на Свети Дух, който се дава от дар. Господ да бъде с теб. Брати и сестри, да се помолим на Бог Всемогъщия Отец. Нека молитвата не бъде единодушна, както са едно нашата вяра, надежда и любов, които произхождат от Неговия Свети Дух. Да се помолим заедно и да кажем: послушай ни, Господи! Послушай ни, Господи! Благослови нашия Папа Франциск, епископите, свещениците и благопосветените. Дай ни свети пастири, достойно заслужили на светия Теотар и радостни свидетели на евангелските съвети. Да се помолим. Да се помолим за нашия пастир епископ Георги Йовчев. Нека Бог му дари нови вдъхновения и дръзновения, а апостолът и да направи така, че никога да не липсва живота хармония между него и поверния му клир и народ. Да се помолим. Отче милостиве, молим те за нашите родители и кръстници, за да се представят, да увещават с думи и примери всички нас, които днес станахме свидетели на вярата, да следваме винаги пътя на Христос. Да се помолим. За нашата енорийска общност, за да можем утвърдени във вярата и изпълнени от любовта, да свидетелстваме с нашия живот истините на нашата вяра. Да се помолим. Да се помолим за всички хора по света, за да могат единни да се признаят като братя и да престанат войните. Нека всички се грижим за построяването на Божието царство, което е мир и радост в Светия Дух. Да се помолим. Това, което сте говорили, да се върши в началото на Евангелието, да проповядваме, сега
Пламъкът на тези свещи представлява светлината на възкръсналия Христос и Неговото присъствие сред нас. Благодарим Ти, Господи, за пламъка на Твоята любов. Нека допуснем да бъдем осветени, за да свидетелстваме с нашия живот за присъствието на Господа и за радостта от Възкресението. Поднасяме калиша и хостиите като знак на нашия съюз с Христос и виното, които ще станат тялото и кръвта на Исус. Нека винаги бъдат подкрепа на живота ни. Този хляб е като знак за братското общуване и нашата ежедневна храна. Направи, Господи, никога да не липсва на масата на всички семейства по света. Гроздето и виното, които поднасяме, са знак за празника и радостта на този ден. Цветята, символ на радостта, че сме съединени в Твоето свето име. Отче наш, помогни ни да откриваме в нашия ближен Твоето присъствие, за да строим заедно младата църква на мира и доброто. Която трябваше да бъде осветена самият автор на кръщението и
и заслужи да извърши свидетелството на Христа с проливането на кръвта си. Поред това, заедно с всички ангели, пеем химна на Твоята слава, като безспирно казва. Участница в своя безсмъртен живот и усъвършенства е в любовта.
заедно с нашия папа Франциск, нашия епископ Георги и всички църковни служители. Спомни си за тези твои чеда, които възроди чрез кръщението и днес отвърли с печата на Светия Дух. Запази в тях дара на Твоята любов. Спомни си за нашите братя и сестри, които заспат с надежда за възкресение. За всичко време в Твоята милост, спомни ги да се наслаждават на светлината на Твоето лице. Моля ти се, спомни се на всички нас, за да заслужим блаженната Богородица Дева Мария, блаженният Йосиф нейния съпруг, блаженните апостоли и всички светци, които са те били винаги от Божи да участваме в вечния живот и да те хвалим и славословим чрез Исуса Христа, Твоя Син. Gracias.
съгласно волята си, благоли да умиротвориш и обединиш, ти, който живееш и царуваш през вековете на векове. Мирът Господе, да бъде винаги с Thank you.
Господи, направи, да познаят целият закон тези, които обсипа с дървете и не подсили с храната на Твоята роден си, чрез Христа нашия Господ. И винаги съм го получавал.
Благодаря ви още веднъж за всичко, което направихте в обществото и за обществото. Вярвам, че знаете, че винаги вратите на тази община и на вярни сърцата на вярващите са отворени за вас. Най-сърдечно искрена благодарност. Което проявихте възследствие на молбата ми да бъда преместен.
след 12 години на свещеническа дейност. Благодаря от името на всички и за подкрепата за завършили наскоро външен ремонт на Енорийския ни храм, особено за предоставеното скеле. Нека тази красива пурпурна одежда, която носите по времето на тази тържествена литургия, изработена с майсторство и вяра от нашите умели шивачки, бъде скромен дар в знак на признателност и на синовно уважение. Благодаря и на събратята свещеници, които споделиха през годините пасторалния труд с мен. Скъпи отец Младен, тръгвам се спокоен, че оставам обичаната енорийска общност в добри ръце. Бог ти е дал много дар, любовта и задълбоченото познание на свещеното писание, изявени и музикални способности, особено към сакралната органна музика, дискретна чувствителност към проблемите и изживяванията на всички хора. И не на последно място, кулинарните ти способности, нали казва, че любовта и живота минават през кухнята. Сигурен съм, че всички тях, ти от своя страна, ще ги дариш за нашите мили верни. Имаме една малка молба, нека до вечера в Тракия да служим заедно с новия тагаш, който благодаря на хронистката общност. Благодаря особено силно на вас, скъпи сестри францисканки, за мира и доброто, което неуморно давате на всички нас, особено на децата и младежите, на болните и на нуждаещите се. Желая ви братски да го правите още дълги години, да го правите така щедро и за напред. Уважаеми господин Кмете, вашето присъствие тук ще ви думи за наистина голяма чест. Те ви припомнят всички хубави съвместни беседи, които с вас и с вашите предшественици, както и всички сегашни ваши помощници, са целях винаги една и съща цел – доброто на людей, на които жители. Желая ви много успехи във всички многобройни други начинания. Благодаря сърдечно и на ръководствата, и на съставите на училището, на полицията, на болницата, на фирмите и институциите. Скъпи младежи, които днес приехте мероприятието, честите ви от сърце, с пожелание да растете и напредвате в живота с разновение, водени от Божията ръка, също както Иван Кръстителя, и като него да бъдете безкомпромисни вестители и изпълнители на правдата. Задължих се само да не споменавам нито едно име. Бих желал да благодаря на хоровете, на слугувачите, да продължават да слугуват, колкото са по-големи, толкова по-достойно могат да служат. За това, че винаги така са тържествени нашите литургии, както и днес. Моята развълнувана благодарност отлита към всички вас, които с труда, със средствата си, ежедневно или поне понякога спомагате за щедро за дейностите на енорията. Нека Бог ви дари 100 за едно. Скъпи мои енорияши, в тези последни дни често чувах думите «Отче, защо не изоставяш?» Натъжаване този въпрос не е съвсем коректен. В едно семейство, такова каквото е нашата общност, дори когато поради стечение на обстоятелствата на живота, членовете му се отдалечават, те никога не се изоставят. Никога не може да се прекъсне тази животворна лимфа на обич, на доверие, на приятелство и на взаимно търсене. Има два дъре, има алтар. Ние преживяваме взаимно много моменти на радост и възторг, на тъга и на изпитание. Наистина те преноса наистина. Благодаря ви, че бяхте винаги близо до мен и че ме допуснахте да бъда близо до вас. За мен беше чест да кръщавам децата и внуците ви.
да благославям домовете, браковете и семействата ми, да дарявам Божията прошка и отеха, да придружавам болните и да изпращам скъпите ни покойници. Простете ме за тогава, когато не съм бил достатъчно внимателен и търпелив, или ако болно или неволно някога съм наранил, включително и тези, които днес не съм тук в църквата. Искам да изразя моите най-искрени чувства с мисълта за изграденото за цели 12, колкото са апостоли години приятелство, което просто преминава в една друга фаза, но в никакъв случай не се. И накрая струваме се уместно, благодарейки на Дева Мария за нейната майчина подкрепа. Да благодаря отново на вас и най-вече на Бог, с дълбоките думи на една стара, позната на всички песни. Ако си дал на гладния дори трохица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал на ближни, тук е на милата, по разбираема причина малко освободи, от своето сърце, ако си дал на чуждата живот от себе си, ако си дал от себе си, не си живял на празно. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта. Любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях. Ако си взел от славата на някой друг, дори една частица, ако си чул групата и ако повториш дори една секунда, ако си враг на Бога, ако послушаш дори един единствен път, ако си ял от залата на свой приятел и предадеш, то дали е трябвало да се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта към хората. Никой не може да ти я вземе любовта. Любовта към хората. Никой нищо не ще ти отнеме вярата в тях. Вярата в тях. Е, ние си обичаме. Да бъде благословен и Господ.